Агенция за недвижими имоти трябва да представя на вашето внимание. Единствено при нас имот за продажба само на 10 км от град Русе. Представляваш урегулиран поземлен имот от 680 квадратни метра с новопостроена къща с разгъната застроена площ от 165 квадратни метра, гараж, басейн, озеленен двор и зона за отдих в него с барбекю. Къщата се предлага напълно обзаведена до ключ, като се състои от голям дневен тракт с кухня и трапезария, от който има достъп до зимна градина и двора. На разположение са 3 спални, 2 бани, 2 тоалетни, перално помещение, сервизни помещения и гараж, който е с достъп както от към улицата, така и директна връзка в двора. Двора е подреден и озеленен с 60 броя туи, с височина 2 метра и половина. Басейна е с размери 8 на 4 метра и с дълбочина от метър и половина. Непосредствено до него е изградена барбекю зона с тоалетна, съблекалня, сервизно и складово помещение за градински инвентар. В двора са предвидени и 3 броя паркоместа. Ако това е мечтата ви за нов дом, не се колебайте да ни потърсите.